Йоу, слушай та история, не е от вчера. За трима брат е една обща сфера. Място на действието, град Плевен, бетона. Дискотеката я знаеш, брат, Анаконда. Главни герои аз и моя брат Тони. От 5 годишни делим си балкони. Израснахме заедно в сивия панел. Сега гоним 3 сел, животът е умрел. Но чакай, картинката не е пълна, знай. Има трети мускетър в тоя наш рай. Валери 2 метра, 100 кила кантара. По-малък от нас, но с голяма вяра. Познаваме го вече 10 години сигурно. Вика на режим съм, пиенето е пагубно. Но види ли чаша с кехлибърен цвят? Първи се налива, забравя за диети и за сън до обяд. Обича техно, руси жени го влекат, но за чалга в Плевен не казва не, брат. В Анаконда в сърцето на Плевен. Трима приятели, единият подребен. Тони се напил и почва да псува. Валерия уж не пие, но изглежда готов е да лудува. От славянката в квартала почнахме до нощните премеждия, къде се озовахме. Това е нашата приказка, нашата одисея. Тримата вери в чалга епопея. И ето ни пред входа, планът е готов. Взимаме по питие за боен полет нов. Първото уиски влиза гладко леко, второто отключва нещо надалеко. Аз ставам весел, дружелюбен, запявам с непознати вече 5 минути се познавам. А Тони, о Тони, звярат се събуди. Очите му святкат, погледът му блуди. Тежи зев, сезен, кила, но с ярост на 100. Първото кошче пада с ритник, започва вандализмът, псувни поминувачи. Кво гледаш бе? Крещи и почва да ги влачи. Един му се опъна, иска да се бие. Мисля си край, тая вечер кръв ще се лее. Но Валери скалата тихичко пристъпва. Застава между тях, само тежко въздъхва. 2 метра сянка, всяка свада спират. А аз усмивка блага, огъня събирам. Спокойно момчета, всичко е наред. Просто моят приятел се е напил като слънчоглед. В Анаконда в сърцето на Плевен. Трима приятели, единият подребен. Тони се напил и почва да псува. Валерий уж не пие, но изглежда готов е да лудува. От славянката в квартала почнахме до нощните премеждия, къде се озовахме. Това е нашата приказка, нашата одисея. Тримата вери в чалга епопея. Край щастливият финал. Край щастливият финал. Край щастливият финал. Влизаме вътре, драмата е зад гърба. Музиката гърми, почва веселба. Тони вече кротнал, на дансинга танцува. Валери седна, руса мацка си общюва. Аз дето бях здрав, а сега съм улегнал. Черпя всички наред, добряк съм се превърнал. И гледам ги двамата, единият слабичък, другия огромен. И си мисля, това братство е феномен. До изгрев слънце, до последен дъх. Заедно в добро и в лошо на самия връх. Слънцето изгрява, Плевен още спи. Прибираме се тримата, по-мъдри, нали? Такава е историята, малко е шантава. Но докато сме трима, купонът продължава.